казал, натиска на обществеността се стигне до това решение. Включително 40 и прокурорските постановления във връзка с неспазването на тази наредба. От една страна, очертавам проблема. От друга страна, давам си сметка, имахме среща с вас, това пречи на хората, които имат бизнес. И днес предлагам, защото всеки един от тук присъстващ е наясно и другия подтекст и по-нататъчните цели. Но предлагам днес да се съсредоточим само върху деловото му прагматично измерение на проблема. Се решат въпрос. Ако е възможно. Ако е възможно да се стигне до някакъв компромис. Компромисът не може да бъде на всяка цена, той трябва да бъде съобразен с правилата. Ако правилата все пак има възможност за диалог между двете страни, аз така ги очертавам нещата, в случая трябва да се стигне до корекция на наредбата. Ако и това не можем да направим и останем на непримиримите позиции, от една страна да се чувстват застрашени хората, които имат бизнес, хората, които работят там за своя бизнес, а непримирими са хората, които искат да се спазват изискванията за недопускане на движение на автомобили в морската градина, оставаме другата възможност. Сега искаме да очертаем да бъдат да си концентрирано изказването върху тази насока референдум. Местен референдум. Защото морската градина е типичен случай, когато се взема някакво управленско решение. Каквото и да е. От когото и да е. Какъвто и състав да бъде взето, то поражда силен отпор и несъгласие. Да се строи, да не се строи. Да се влиза, да не се влиза. Тук така виждам, очертаваме нещата, признавам, това напрежение в града не притеснява. Никак. Неко казвам, разбира се. Затова благодаря на всички, които се включиха към днешната среща. Виждате тук и директора на полицията, председатели на общински съвет, общински съветници, заместник кметове, районните кметове, където граничи морската градина. И предлагам да открием дискусията и разговора с това кратко съобщение. Заявявайте желание да се говори, да се взема думата, едновременно да се изтъкват две желания, разбирам. Има ли значение? Поредността няма. Добре, заповядайте. Добър ден на всички. Микрофоните. Чувате ли? Аз говоря малко по-силно. И се представяйте, моля ви се. Моето име е Мардик Мардикян. И съм собственик на градински център Мимоза. В този бизнес съм от 1989 година. Виждате се колко време. Това е една чиста фамилна фирма, в която участва цялата ми фамилия и известен брой работници, за да осъществяваме нашата стопанска дейност. Проблема, който е създаден, рефлектира върху нашата стопанска дейност, върху съществуването ни като фирма. Говоря като общо от името на всички, които извършваме тази стопанска дейност в местно Салтанат. Всички ние имаме реални разрешения за ползване. Имаме реални разрешения за строежи. И ние в момента тези разрешения за ползване ги използваме едно към едно. Никой не е направил градински център и да го използва. Примерно, да не знам какво. Градинският център е за цветя и той се използва за цветя. Стопанската дейност на ресторантите са си ресторанти и те изпълняват своите стопански задачи, като дават услуга на своите клиенти. За този период от време ние сме ангажирали капитал, ние сме ангажирали работни места. Извинете, само за момент. Вие говорите от ваша гледна точка или давате обобщено становище на вашите колеги, които... Аз давам обобщено
позиция на хората, които да. Хората, които са около нея. Използвам случай да поканя господин Каракашев, той е много активен тези дни, заповядайте при нас. Елате, застанете. Вие сте особено активен, много посоки. Искам да ви виждам тук на масите и да виждам вашето становище. Заповядайте. Заповядайте, дайте стоят на задната редичка и вие там мястото. Обектът ви е на първа линия и вие сте в първата редица на хората, които формират становище. Бъдете тук сред нас. Извинявайте за бъдете. Становище, което го казвам, още веднъж повтарям, е становище на всички собственици от местно Салтанат. Колко са на брой? Обектите в морската градина са над 100. Перспективата пред нас... Вие ако искате да кажете нещо, после като ви дадат думата. Перспективата пред нас, работещата част на место Салтанат, в тези трудни времена... Знаете, 100 какво е бройката на какво? Обекта. Какво включва това? Това са сгради, това са къщи, може да се формулира в кадастралния план. Както ресторанти, Бизнеси са бизнеси, как да кажа, места за живеене, за обитаване, с обществено. Стоп, сгради с общественото назначение. И обект. И обект. Добре? Добре. За нас алтернативата в тези трудни времена, където всяко работно място е поставено под въпрос, е да защитим тези работни места. И затова искаме... Имате ли представа колко хора са ангажирани при вас? Колегите ли при вас? Като общо са ангажирани някъде около 100 човека работят. На 100 обекта, 100 души работят. Това са частните собственици, където имат... 100 единици имаме. 100 единици имаме, да. А горе-долу какво число работна ръка ангажират? Имате? Работната ръка, в работещата част, ние сме тук всички обхванати, сме, аз мисля, около 100 или над 100 са тези хора. 508, господин Арзанов, бяха напред. 508 души имате ангажирани. Да ме коригират колегите. Добре, 508 обекта на 508 души. Само хоризонт са 108. 508 души работят. Добре. Ние в това число не сме вкарали хоризонти. Много повече работа. 108. Тоест, значи нарастват на 616 при това положение. Значи на 700 души отиват. Ако си оставяме, това е 700 варници. Не искам да говоря емоционално, но тук се задраскват цели... Колеги, по-тихо, моля ви да се слушат. Не искам да говоря емоционално, но тук ние задраскваме цели биографии, които сме ги градили с много труд. Тук от събраните, което аз наблюдавам, са фирми, фамилни фирми, които не участват с чужди капитали. Това са наши собствени капитали. Какви са наши искания? Искаме бариерата да се премахне и да се премести на друго място, като се осигури свободен достъп на нашите си автомобили, служебни автомобили, които извършват стопанската си дейност, за да осъществят по-горе казаното от мене, така както и клиентите ни да идват и да паркират на нашите паркинг места. Усилията трябва да се насочат именно за решаване към този въпрос. Ние не сме за безразборното влизане на автомобили в морската градина или в местно Салтанат, ще говоря по-конкретно. Паркирането им по зелените площи. През целия си живот, специално аз, съм засадил хиляди дървета и когато видя кола застанала на тревната площ, ми се обръща сърцето. Нека да обединим усилията си на господата, които милеят за този град.
да се направи фонд за подновяване на морската градина по отношение на дърветата, които изтичат техният биологичен период. Дърветата са съдени по времето на господин Новак и те, както хората, имат някакъв живот. Тези дървета в момента умират. И ние утре, други ден, и вие всички няма да може да разхождате децата си на сянка. Морската ни градина ще се обърне в пустиня. Бях на един дебат преди 3-4 години, когато всички бяха надигнали глас за санитарната сеч, която беше направена на градинката на Севастопол. Изнесаха са най-различни доводи. Преди това, година преди това, беше паднал клон, който уби наши съграждани. Какво се получи след една година? Лично аз защитих една конкурентна за мен фирма тогава, че тези действия са абсолютно планомерни и тези действия защо не са направени до тогава? Дърветата израснаха, всеки един от вас може да отиде да ги види за правилността на решението тогава на общината. Можем да обединим нашите усилия. В моменти, където хората свалят бариери, махат бариери, ние поставяме нови бариери. Дайте всички ние, които сме се събрали тук и милеем за този град, да направим така той да бъде по-красив. Да направим така, че утрешния ден децата ни, нашите деца, на работещите деца, да не се противопоставят на тези другите. Предложението ни е да се направят паркинги в буферна зона. Този паркинг да поема човекопотока. Сега в момента са ощетени най-много хората, които пристигат от кварталите, които желаят да разходят своите деца в морската градина или така наречената местно Салтанат. Те не са в състояние да паркират никъде. Видяхте какъв хаос настъпи от нерешаването на проблема през летния период. Поголовно всички коли започнаха да спират по зелените площи. Извършва се едно, за мен, абсолютно противозаконно от етична гледна точка деяние. Добре, че беше оставен паркинга на Пикадилия, който нормално се включва в рамките на морската градина и трябва и той да бъде затворен. Тогава щеше да настъпи тотален хаос. Салтанат. Извинявам се. Моето предложение е да погледнем как е организирана тази дейност в един град. Съжалявам, че го споменавам като конкурентен. Не бива тези неща да бъдат конкурентни, а просто ние трябва да стъпим на равнината на другия и да осъществяваме по нашия нов подход. Как е направено в Бургас? В крайморската алея колите си застават, слизат майки, бащи, свалят си количките, скайбордовете, кънките и си ги карат. След това се качват и заминават. Ние имаме възможност в град Варна да го направим още по-добър. Значи да не създаваме конфликти помежду си, а да решаваме въпросите. С затварянето на бариерите, ние единственото, което правим, е да си правим конфронтация един спрямо друг. Регламент няма ли? Няма ли някакво разглеждане? Ама един човек да говори само. Благодаря за вниманието. Така, преди да дам думата на другите участници, аз скицирах какви са вашите искания. Връщам се към тази среща, която помня точно вашето изказване, когато говорите за Севастопол, когато тогава, по някакви причини, някой си беше решил да протестира, да създава напрежение. Слава Богу, времето отся. Вярното от невярното и правилността е безспорна. Градинката в състояние. Тогава се спомням, вие обърнахте внимание
и по климатични съображения, които са променени към днешна дата в сравнение с началото на миналия век и поради изтичането на биологическа възраст на дърветата, необходимостта от подмяна на растителността в града. В момента върви плановена сеч всеки ден. Разписано заповеди за премахване на опасни дървета. Тоест, върви оглед навсякъде, повсеместно и този процес продължава. Опасните стари дървета. Всеки ден подписвам такива заповеди. Второто. Във всички направления, които са възможни и достъпни, включително и по разделното сметосъбиране, където получаваме в крайна сметка безплатно нови растения, храсти, дървета, тяхното засаждане продължава. Това ще продължи на всички от тези обекти, които ние продължаваме да изграждаме, т.е. те вървят комплексно с своето озеленяване. Мога да дам много примери, където паралелно с озеленяването върви строителство, върви паралелно с залесяването. Много по-добре ще бъде, ако си обединим усилията. Тук никакво съмнение не може да има. Паркирането. Аз не знам какво имате предвид с не стана и много ясно. Викат, оставят си колите, качват се на скейтерите и после слизат, естествено, че ще слязат, но и ще си отидат. Тук не ми стана ясно как организацията на паркирането е направена. Дали в парка или в прилежащи зони. Не може в парка така. Какви възможности имаме, за да направим организацията на паркиране прилежащи зони до морската градина, за да могат хората и с колички. Първо, достъпа на количките към морската градина вложихме 3 милиона, за да се направят естакадите, подлезите, да се обезопасят, за да могат хората да се включително и асансьорните площадки, които направихме на Винса. Това е с цел лесен достъп на хората в равностойно положение и майки с колички към морската градина. Това беше първата стъпка. Проблем остава паркирането на автомобилите на удобни и близки места. Дали това ще бъде, когато отидат на летен театър, има събитие. Дали когато отидат на фестивалния комплекс, когато има концерт. Дали това ще бъде дворец на културата и спорта, винаги възниква проблем с паркиране. Какви неща имаме на разположение? Частично освободихме терени, включително променихме и знаците да се паркира по крайбрежната алея, горе на Приморския говоря. Изградихме паркинга на дворец на културата и спорта. Но това е недостатъчно. Какви други възможности има? Насочвайки се към вашия проблем. Разбирам, че имаме терен, тук съм повикал госпожа Трандапова, общински. И ако главният архитект отговори на въпроса утвърдително, че можем да го построим този паркинг, съгласен съм да построим на общински терен, общински средства, паркинг, който да поема автомобили. Това първо. Второ, за господин Василев сме говорили, че те също имат терен, частна собственост, ваша собственост, и са готови за своя сметка да изградят парка места. Въпрос на разумно, на организация и на разумно ползване. И нещо ново, нещо много ново. От Джесика, по програмата днес в София се провежда национално съвещание по възможност на тази програма. Ние специално варненци, готови сме с материалите си, имаме 4 възможности да участваме в тази програма. Първата е изграждане на подземен паркинг до общината, защото сигурно сте имали трудности да паркирате и да дойдете на съвещанието сега. Тук паркинг по програмата, знаете, 10 години, по една друга причина се обжалва решението. Отдавна ще да има паркинг, но някой така беше решил да го продължава с този процес. Огромно съжаление на всички. Значи това е първата възможност по Джесика. Втората възможност е да бъде направен атрактивен парк. Обсъжда се на брега на езерото, ще върнат туристически град и преимущество на малка среда. Третото нещо, което можем да направим, и то е най-важното към нашата среща. Ровейки се в документациите по построяването на тунела, на подлеза на фестивалния комплекс, защото искаме по друга програма фестивалния комплекс, подлезите по цялото направление, магистралата Златни Хасвици, те са стари и несигурни, това число и на дворец на културата и спорта, и на фестивалния комплекс най-вече. Забраняваме вече масовите мероприятия, които се провеждаха пред арката, а ги изнасяме навътре в морската градина.
защото трябва да се ремонтира. И това го правим и ще го направим ремонт на сигурността на тези подлези по другия начин. Но влизайки в документацията на изграждането на подлеза, се натъкваме на възможност, която е била предвидена в дълбочина на морската града, под морската града и в протежението на улица Сливница до хотел Черно море. Даже когато е бил устроен подлеза, са поставени отклоненията вляво или дясно, там да бъдат изградени отделни паркинги на два етажа. Изграждането на такъв паркинг, в много голяма степен, не всички проблеми, но понеже засяга морската града като достъп, изобщо ще се върне на вашия случай, това ще даде възможност да се реши в голяма степен практика. Спомняте си през годините, когато се насочих към паркинга на фестивалния комплекс, какви битки бяха, включително на централно ниво правителството се нанесе. Да не отнеме възможността да ползваме изградените и не ползващи се от паркоместа на фестивалния комплекс. Причиня съм на всички тези неща и да очертавам възможности, които да можем да решим. Първо, ако вие построите възможност, ние построите с наши средства, задължително ще участваме по Джесика с изграждането и много сериозно на стотни места, подземни паркинги, включително с този. И тогава ще пуснем подземните паркирания. Там ще сложим приоритет. По Джесика, с този паркинг и с долния паркинг, ние в много голяма степен ще решим вече проблемите на паркирането в центъра и на морската града в тази част. Това предлагам да обсъдим и да дадем думата, след като да кажа главния архитект, за да видим законността, възможността, законосъобразно да изградим тези неща за паркиране. Към това... Това не касае нашия проблем. Вижте сега, тук има хора, които повдигат морските града проблем цялостно. Тя не може да бъде разглеждана, но тази нещо и ще се върне на вашия изключение. И ще се върне, значи, убеден съм, вие имате цялостно виждане за града, вие сме го превърнали в провинциално село, с най-добрите показатели в страната, аз съм искам тази среща да се връщам. Но, след като имате становище за целия град, карвайте да решавам проблема за една алея. И за това сме се събрали да го решаваме, да решим тази ситуация. Разбира се, че и на този случай. Но използвам случай, понеже тук има хора, които повдигат въпроса за съдбата на цялостната съдба на морската града, да дам повече информация. Господин Василев, господин Кръстев да вземе думата, ако имате отношение към партия, кажете. Аз искам да очертая третата страна на проблема. Първата страна, според мен, е каузата, ще ги нарека партньори наши, господа по зелените, Варнандиша и така нататък. Искам да подчертая, че ние нямаме противоречие с тях и нашето виждане е също морската градина, включително местното Салтанат, да се стопанисва по най-добрия начин. Така. Втората страна, обаче, това вече не е кауза просто, а това е въпрос на оцеляване. Това на хората, които живеят и работят там. Това не са кръчмарите, както са изписани на много места в преста, а това са ресторантьори, сдружения на ресторантьори, хотелиери, там има офиси, там има жилищни постройки, там се намира каква е третата част на проблема, делфинариума, Варненския делфинариум. Емблематичен обект, посещаван от 170 000 души годишно. От тях 80% чуждестранни туристи. Гордост на град Варна, уникален за България и за Балканския полуостров обект. Значи това е третата страна на проблема, че Варна, като туристически град, който формира голяма част от дохода си на базата на посещението на туристи и много хора работят в този бранш, трябва да има отношение и тия туристи трябва да бъдат облегчавани, а не затруднявани да посещават туристическите обекти. Ние винаги сме имали помощта и разбирането на кмета господин Йорданов, но за съжаление, в този случай, това поставяне на бариерата предизвика невероятен хаос в посещението. От 6 август насам ние сме посетени от 42 500 туристи, да се погледат статистика. Цифрите са точни. Страшно беше. Значи, хората, идвайки от Румъния, разговаряйки с полицаите на някакъв език, техници, румънците на румънците, полицаите на нашия, махайки им така, отивайки по магистралата нагоре. Паркираха по зелените площи, паркираха от среща, пресичаха между полите по магистралата. Аз апелирам. Все пак, наред с жизнените интереси на хората, които живеят и работят там, които са опрени до стената, там за тях не е кауза, както за зелените, е въпрос на оцеляване. Значи те
или ще работят нормално, или няма да имат доходи. Планирате за това. Но от друга гледна точка, третата, град Варна трябва да се погрижи за своите гости и туристи. Значи, това също, затова аз заявих на господин Ренов, когато възникна проблема, че ние сме готови за своя сметка на нашия терен да изразим това. Това е една от възможности. Да. Благодаря. Сега. Въвеждам един, би казал, не нов, той е присъщ на проблема, проблем на проблема. Прокуратурата, след издаването на тази заповед, както казахте, която създаде, доведе до хаос, бариерата поставянето. Факт. Това дава основание на прокуратурата да прекрати наказателно производство. Знам, че това касае лично мен. Много хора ще се радват да се беше случило, да ме осъдят и така нататък. Това няма никакво отношение. Но имайте предвид, имайте го и това нещо предвид. Никой не се е насочил, произволно, се е насочил с лоши чувства да слага тази бариера. Тя е поставена в изпълнение на определени нормативи. Ето, господин Каракашев, това е постановление на прокуратурата. Имайте и този момент предвид. Не е от недоглежда, не е от лошо чувство, не е от липса на грижа към туристите, които слава Богу тази година дава. Повече и приходите туризъм са повече. Да се надяваме, че в този възходящ график ще се движим. Имайте и това предвид. Искам и това да кажа. Бариерата е поставена за изпълнение на определени нормативни изисквания. Сега господин Кръстев отдава началник. И господин Каракашев. Искам да започна да додам, че местната салтанат е неразделна част от Приморски парк от 70-те години. Нашето основно искане е да се спазва закона. Законът е ясен. Ясни са и нормативните уредби. Наредба номер 2 за паркирането, наредба номер 7 за зелените площи. Всички ние искаме закона да се спазва. По закон автомобилно движение в парка е недопустимо. Този проблем е трупан от години и общинска администрация въвежда в заблуждение собствениците и ползвателите на имоти в морската градина, че те няма да имат проблем с движението си, с собствените си автомобили, както и автомобилите на гостите ми в парка. Това е неприемливо. Основният проблем на морската градина в момента с паркирането по закон трябва да се реши с изграждането на парко места, както е по закон, в прилежащата част на морската градина, извън парка. Тази връзка и предлагаме едно предложение, което трайно, генерално ще реши проблема с паркирането в морската градина, тъй като това е възможност да осигури над 1700 парко места. Къде? Да. Основно това казвам. Ние искаме закона да се спазва. По отношение на стопанската дейност, аз не мога да разбера, ако примерно някой по някакъв начин си направил автосервиз в морската градина, това означава ли, че ще иска свободен достъп на автомобили до морската градина. По закон, достъпът в парка е свободен за всички и е пешеходен по закон. Законът е ясен, кой има право с МПС да влезе в парка. Съвсем ясно и точно по закон е описано кой има възможност да влезе с МПС в парка. И това не са собственици на жилища, собственици на ресторанти и техните гости. Това е регламентирано от закона. Допускайки през годините обекти в морската градина, които като естествено обслужващите понякога се използват по този начин, се трупат тези проблеми, които не знам да може да месечно да бъдат разрешени. Но, ако днес ние тук колективно сме се събрали да търсим начин да пуснем автомобилите в парка, това означава, че ние всички днес тук се събираме, за да намерим начин колективно да нарушаваме закона.
Срещу интересите на 500, 700, 1000 души в морската градина е общественият интерес на варните, на цяла Варна и на гостите на град Варна. Не може един парк да се превръща постепенно в квартал и да се допуска в него свободно автомобилно движение. Община Варна, допускайки все повече и все повече изключения от правилото, се опитва това нещо да го превърне в правило. Това е срещу закона. В заключение. Аз съм съгласен с преждеговорившите, че не е необходимо КПП-та и бариери. Необходимо е да се спазва закона. Необходимо е да се възстановят автомобилните пътните знаци по закона за движение на пътищата, знак БТВ, каквито бяха допреди 2 години, мисля, имаше, и който знак означава влизането на автомобили в двете посоки забранено. Изключенията са упоменати в закона. Може ли? Част от нашето предложение е поставяне на камери на входовете на морската градина, за да се избегнат КПП-та, където служителите да се сменят денонощно. Като осъзнаваме, че това е съществена пречка. В тази връзка камерите биха решили проблема, не би се наложили поставянето на бариери, така че да има пречка за влизането на автомобилите за специален режим на движение. Относно предложението, което ви представихме, става въпрос за изграждане на паркинги в поблизите по продължението на булевард Някои разпореди. Ние сме изчислили, че в тази територия могат да се съберат над 1700 паркоместа. И след като в общия устройствен план е заложено отваряне на тунел, така и така, това е възможно, можем да използваме този момент и да изградим допълнителни паркоместа. Пак не освен това, спортна зала има капацитет за около 200 паркоместа. От другата страна, преди имало паркинг, пак може да бъде въведен съвсем спокойно, защото за нито един турист не е пречка това, че ще трябва да извърши 200 метра в парковата зона. Няма парк по света, където да е достъпно. Както казах, ще може изключенията да се превръщат в правило, а правилото да се противоречат на закона. Властно да засягаме икономическата страна на въпроса, където част от хората вероятно ще бъдат ощетени, но в крайна сметка това е в обществен интерес. И заради 500 човека не може цял град да се съобразява с това, че когато ходи по алеи, трябва да се дърпа от коли, зелени площи да се превръщат в паркинги. И най-малкото, което е, тези алеи не са предвидени за автомобилно движение, те са по начин на трайно ползване алеи за пешеходни. Там са пешеходни зони. Това не е вярно. Изградени са да обслужват биотинария. В кадастъра фигурират като алея. Алея означава изискване само за пешеходен достъп. В тази връзка искам да кажа, че според закона на движение по пътищата в градове над 30 000 души, за да се движат автомобили по дадена улица, трябва да има тротоар. Това не е факт в Москва. Там има само алеи и зелени площи. И смятам, че е недопустимо зелени площи да бъдат превръщани в паркинги. Било то и частна собственост. Тази частна собственост е част от Приморски парк. И мисля, че е много грешно да казвате местността на това е Приморски парк. Цялост. Такъв не е адреса, госпожа. Може ли, господин Йорданов? Чакайте на Достъп. Къде беше движението Варна Виша, когато след изследването на имотите през 1959 година, съответно след това през годините, тези имоти се реституираха? От 1986 не мога да останат. Те са престъпни. Защото нито един от тези 500 човека, които вие лично
не си позволи по никакъв начин да отговори на всекидневните нападки на вашите поддръжници в интернет. Някои, които минаваха добрия тон, бяха груби, бяха лични. Ние можем да кажем абсолютно същото, до тук не сме се събрали. Точно за това ще да запазим добрия тон и да се придържаме към закона. Ние дойдохме на тази среща с желанието да се спазват точно нормативни разпоредби, които предвиждат, че се изграждат буферни паркинги, че на места, в които има пешеходни зони, задължително се осигурява паркиране на не повече от 200 до 400 метра от въпросната пешеходна зона, а тези паркинги липсват. Тоест, на практика взето е решение за един проблем, без преди това да е обмислен този проблем. Защото аз също разказвам децата си мостика, но аз не живеем посрещу на моста. И за да сляза до тази мостика, преди на мен е необходимо да паркирам колата си някъде, да смъкнат тротинетките и колелата и съвсем спокойно да се разходя. С това сме абсолютно съгласни. Паркинги в буферни зони трябва да бъдат предградени. Не за автомобилисти, а за майки с деца и за... Мисля, че някои неща вече могат да бъдат споменати като посока на решаване на въпроса. Може ли? Това, ако приемем, че тези паркинги, които вие тук давате, ще отнемат много време, че става въпрос какво правим в зала, имаме начин да излезем от ситуацията частично на карти. Искам да припомня през годините как ставаше контрол на входа на морската градина. Действително 2000 година влязах в длъжност, имах среща с майките с колички на летния театър. И от тогава, достъпът беше напълно свободен, по летна възрождението се тръгнаха гонки, нощни гонки, на джипове на нощни коли. Започна, и това е добавка към това, което вие казахте, бариери и камери. Камерите като алтернатива на бариерите и на човешкия труд, човешкото присъствие. Значи, желанието да се нарушава беше толкова силно, че се наложи да сложим тези метални скоби и противотанкови препятствия от хотел Черно море, начиная така ли? На самата арка на морската градина да я загрузим. Но неизбежно беше, защото и оттам се опитват да прави. След това започнахме с метални колчета да ограждаме рейти, но те се изтръгнаха през нощта на много места и се наложи да слагаме големи бетонни препятствия. Защото през летния театър минаваше движението и се отиваше към Радио Варна, не специално Радио Варна, но в посока Радио Варна казвам. Всичко това налагаше едни такива груби, некрасиви, неестетични, предварителни мерки да бъдат вземани. Тоест да се противопоставяме на волята да се нарушава. Съгласен съм, че трябва да има. Но как да решим въпроса без човешко присъствие? Особено на едно място, където влиза толкова хора. Ако смисъла на заповедта е точно. Камери биха могли да бъдат поставени. Но може би те са постфактни. Те въздават възможност не да се препятства нарушението, да бъде санкционирано нарушение. Но има такава практика, знаете от нашия член градени и имаме видео. Те това ще се решава. Това няма алтернатива. Сега го въвежда детските градини, отиваме в залата. Не в този състав, но в училище, където сме го изградили през България, не следващата година. Семейство ще хване всички наши обекти, те ще отнемат. Тъй, че няма алтернатива за наблюдение. Предлагам да се оточим. Аз ще дам вашето предложение на главния архитект. Нека да се видят тези възможности. Винаги е имало едно на ум за дворец на културата и спорта да се използват прилежащи терени за изграждане на паркинг. Винаги е имало едно на ум. Сега ще ви кажа кой е бил против. Хората, които са изграждали дворец на културата и спорта, винаги са били категорично против да се пипа пространството от военноморските училища. Там различни безцелно намерение имало винаги. Винаги и сега има. Това е била преди. Не се е давали възможност там да изградим тези неща, точно поради цялостния ансамбъл, както те твърдиш, начин, по който е решен архитектура тази част на града. Но, вашия проект ще го дам на колегите. Казахме за подземния паркинг, който искаме в Джесика да изградим, но ще имаме един период от 2 до 3 години, в който, защото и в Джесика се казва. Ние тръгнем, мощно хотели, бързо ще бъдат решени тези неща с гражданите. Как да постъпим в конкретно случай? Паркинг, ако колегата ви
изгради този паркинг, ние изградим допълнителен паркинг, това как го виждате? Паркинга можем тази година да го изградим. Наша е това. Тази година ще направим. Решение. Частично решение, но е решение. Приемате ли? Колеги, може ли няколко думи? Разбира се. В момента сме и се намесвате в дискусия, върви по конкретна тема. Аз също съм участник в дискусията, искам думата. Теодора, готова ли сте докладвате за този терен, собственост, където може да изгледа парк? Имам ли думата, господин? Да, заповядайте. Според мен, изразявам много лично мнение, дебата беше принципно поставен в невярна посока. Защо? Защото с решение на Общинския съвет, мисля, че през месец август, се прие местно Салтанат да стане част от историческото район на Морската градина. Това означава, че принципно статута на Морската градина се променя. Защо? Защото през 2011 година са издадени два акта за Морската градина, 1201 и 1202, на площ 44 хектара. Докато в стария акт, номер 40 от 1997 година, площта на Морската градина е 55 хектара. Пита се в задачата, къде изчезнаха тези 11 хектара? Така. Второ, местност Салтанат, като започнете, ние сме правили проверка в кадастъра, от господин Канделаров и стигнете до последния областен управител, са актувани от самия Канделаров над 50 имота, частна държавна собственост в Салтанат, а след него може би още толкова, т.е. издадени са над 100 имота за частна държавна собственост. Голяма част от тях след това са реституирани или продадени. И на тяхно място всичко е застроено. На практика въпросът стои така. Местно Салтанат, ставайки част от Морската градина, собствеността, чия е в момента, знае ли се от общината, какъв процент е частна, какъв процент е останала държавна. И тъс, която е държавна, трябва да стане публична или изключителна държавна, защото Салтанат става вече исторически паметник. Като част вече от историческото ядро. Решението беше на Общинския съвет и аз моля господин председател на Общинския съвет да вземе отношение. А второто решение беше Приморски парк да продължи до Евксиноград. Там вече статута е по-различен. Но в Салтанат специално трябва да се изясни собствеността. На второ място, по отношение на извършеното строителство до сега. Доколко земята законно е продадена, реституирана, това е отделен въпрос. Хората се създобдили, така иначе. Това е въпрос. Явно с нотариални актове те се създобили. Въпросът е самото строителство, което е извършено там, законно ли или не. И ние задаваме въпрос на господин Стойчо Бакалов, кой ще извърши проверка за законността. Той отговори, ние имаме право само да проверяваме оградите дали са законни. Ами пита нас, кой ще провери самото строителство, дали е законно, т.е. дали отговаря на издаденото разрешително за строеж. Защото по всеобщо мнение публична тайна е, че може би 80% от строителството там е незаконно, т.е. то не съответства на издаденото разрешително за строеж. Този въпрос също е много съществен. Кой ще извърши тази проверка? И на трето място. Аз искам да поставя въпроса, защо, нямам нищо против колегите, защо се даде приоритет на бизнеса? Че Морската градина място за бизнес ли е и кой е разрешил това там да има 100 обекта? Морската градина в цял свят, градината поначало, това е място за разходки и за пешеходци. За какви паркинги говорим? Къде се е намерило автомобили в Морската градина? Това е абсурд. Който иска да ползва Морската градина, има публичен градски транспорт, да се отиде с градския транспорт. Какво ще мисли ние там за паркинги? А то, с който им е разрешил да правят бизнес, той да му мисли как ще ги устроят тези хора, на които им е разрешил бизнес да правят. 100 обекта. И то там е цял квартал в Салтанат. Как ще стане Салтанат част от историческото ядро и публична държавна собственост? Талибанско. Проблемите са
трупали с години наред съзнанието на общината и на областните управители. Но това е талибанска позиция. Как Няма талибанска позиция, има решение на областния съвет. Удобно. И за да няма обвинение в талибанска позиция, ние, нашето сдружение, и СОПа, Обединено гражданско сдружение и СОПа сме предложили на целия общински съвет предложение за референдум за бъдещето на морската градина. Нека варнеците да се изразят, няма тук бизнес и морска градина не е място за бизнес. Това е моето мнение. Благодаря. Към другата част на аудиторията, вие дойдохте с намерението да търсите подход за автомобилите, но изникват други два проблема. Имате ли валидни документи за собственост? Законно ли се сега, не е лесна тая работа и може да се отсмихвате, но тогава да припомня моята позиция по въпроса. Дамата, също вие юрист, ви каза ако някой се е опитал да разсъждава пред историята на проблема. Собственост частна в морската градина е имало. Винаги е имало частна собственост в морските градини. Благодарение на Вила Буров, който е внимателен, че той е активен. Така в тези дни се оказва. Просто така. Да, защото това 100 годишна къща, дай голям банкер е направил. Ако с вас какво имам предвид? Едно друго е. Изчистяме готовност. Собственост винаги има. Вие са ходили и капеш. Дайте да се разберем. Идва един друг момент историческа професионализация, след което дойде процеса на реституция. И да го прехвърли този въпрос персонално някого, някакси не върви. Ако питате какво е било моето становище 1992 година, то писмено стои. Аз бях против тази реституция, защото мероприятието, за което бяха отчуждени тези имоти, беше осъществено, а мероприятието, за което са били отчуждавани, е създаването на парк за не площ. Тоест, тая позиция стои, но друга беше и линията на поведение. Законодателна и политическа реституция. След като се получи реституцията, се получиха други неща. 2005 година, знаете, казвам го, защото лично съм изтърпял и ужасите и критиката на гърба си, когато изразя становище, че морската градина не може и не трябва да се строи. Това е друг въпрос. Сложен е. И вместо да правим тези отклонения в историята, назад, като не можем да коригираме повече, дайте да видим как ще има една поносимост, логика, трябва да се намерим съвместните ни позиции. Означава ли това, че вие казвате, тя нищо против колегите? Казвате дали са законни, дали са строили, дали има документи, след това е позиция, която поражда реакцията на другата страна, естествено. Това вече е препятствие на намирането на общия. Ние не казваме и Владо, да аз така ги разбирам. Не искат да бъдат малко изтека, защото бензинови прахове да се дишат там. Не. Съсредоточете се там, където можем да намерим решение, да смекчим конфликт. Преди малко имах идея Теодора Кандафова. Имаме ли такъв терен, прилежаща част, където можем да изградим паркинг? Да или не? Да, има такъв терен. Колко декара? 6 декара. Къде се намира? Близо до Делфинария. Колко близо? На кое място? Има ли карта да го покажем хората? Да, мога да го покажа. До карта 5 да се готви за следващото изявление. До карта 5. Непосредствено до карта 5. Непосредствено. На 10 метра от карта. Приемливо ли, архитектор, там може да се построи паркинг за паркиране и ще срещате се протива, ако го изградим? Господин Йорданов, в момента, в който общия устройствен план на град Варна се обнародва в Държавен вестник, вие издадахте заповед за стартиране на процедура за разработка на план за регулация на Приморски парк. В целият обхват, съгласно решенията предходните на Общински съвет и на Министерство. Така. В тази връзка, всяко едно предложение, дали ще бъде по периферията на Приморски парк, в Салтанат, това, което госпожа Трендафова предлага, ще бъде елемент на детайлно проучване в момента, в който се разработва този паркоустройствен план на цяло и който подлежи на приемане от Общински съвет. Разбрах, Теодора, покажете първо хората да се ориентират
пространствено принципира този наш терен. Някакво знаете, в момента особо го обжалва. Това демонстрация на това не е готов, така ли? Не, напротив. Има допускане за стартиране, което стана деня, който държавен вестник, както беше предвидено. След което има постъпили 2 жалби в месеца в съдебната система. Самото допускане на Самото изработване е един вид на този. Допуска стартиране на процедурата за изработване на паркостройствени. Това предполага задания, това предполага обществени поръчки, изборна и така. Приема ли се локацията? Локацията приема ли се? Току-що. Елемент от задача, която сме възложили. Знаете, завърнал съм строителството в Чайка. Преди години също. Продължава. Елемент от плана, който се разработва току-що, Петър Юрданов каза, е пространството от пазарчето нагоре, нали, има подхода към бившия подход, да го кажем към Юрий Гагарин. Има един голям плочник, да го рече, има треви, има и такива неща. Той е даден за разработка на подземно паркиране, също като подход към морската градина, отдолу. Там има голям подлез в момента. Става въпрос за тази алея. Цялата алея е предвидена за подземно паркиране, което също ще бъде елемент на програма JESSI. Имаме възможности да решим подземното паркиране, това е ясно. Търсим обаче в момента решението за следващия сезон най-вече. От тук нататък през зимата, колкото има живот и посещение, но най-вече как да си организираме живота за следващия сезон. Този паркинг, единия, вашия паркинг, бус паркинга се възстановява. Какво друго? Сега ще виж търговците утре под прозорците от пазарчето на Чайка. Моля? Утре от пазарчето на Чайка търговците ще са долу. Сега това е града. Такива са отношенията, така се построят. Как да и вълка се тяга? Няма правилно огледи зелената площа и е в парка. Време не знам какво се разбира. 2 седмици, една година до повторяването на... Повторяването. Това е зоното. По повод предложението, което беше отправено за подземно паркиране по протежение на булеварда. На магистралата, да кажем. На магистралата, зелените площи под магистралата, да. Така, това, което мен ме смущава на прима виста, е, че има голяма вероятност отдолу да има много сериозна подземна инфраструктура, колектори и прочее, което си е сериозна инвестиция по отношение на преместване обезпасяването на цялата прилежаща територия на булеварда. Там има само един голям колектор за дъждовна вода, точно по средата на булеварда. Припомням на присъстващите проектна разработка за пистата, която трябваше да бъде изградена за Формула Г3, за част на магистралата. И там, без да им е било работа, да им е било възлагана, бяха дадени възможности за паркиране с запазване на зелените площи в средната част, където има голяма територия, обхват, ширина, както искате да наречете. Има такива места по протежение в средата на магистралата. И те си бяха предложили компенсаторния способ, хем да се запази зеленината, но да се осъществи възможност за паркиране в тези части на пътя. Ако сме карали до там толкова остър е проблема, ще го сложим това на разглеждане. Обсъждане и после да видим това може да бъде реализация. Обобщавам до тук казано. Можете да намерите допирна точка, колегите си отварна диша,
по изграждането на тези паркинги, и аз подкрепям тяхното предложение с временен характер до изграждането на другите подземни съоръжения, които да поемат големия поток. Това за паркирането. Как ще става зареждането, обслужването, достъпа до заведения? Благодаря. Изградени са собствени паркинги на собствени територии. Те са с определен капацитет, които поемат напълно хората, които пристигат при нас. Вие това не го ли решихте с полицията? Това е лятото срещу се разбирате. Ние не можем да стигнем до нашия парк. Ние искаме да паркираме. Затова реагирахме емоционално, защото от една вечер на другия ден ние не можехме да стигнем. Добре, връщаме летата към последния разговор, който приехме лятото. Да, и понеже веднъж го и тогава оговорката беше, срещате се с полицията и създавате подхода, начина по който собственик се. Тогава имаше един проблем, той е регистриран на адресно в София, но тук е собственик, пък така. И трябваше този въпрос да бъде решен в разговора с всички. От 1 ноември. От 1 ноември. Тоест, днес дата сме 7 ден тече примирие. Чакайте сега. Помогнете ми аз да се ориентирам, да се върнем нещата. Имаше ли проблем при регламента, който си оговорихме да се създаде тук на среща, който и да е бил? Наша страна не вече се направих опит, седнахме с полицията, разбирате ли, пропуските ли ще бъдат, какво ли ще бъде? Единственото, което ние искаме да кажем е, че там е упоменато, вход е разрешен за живущи, а не до търговските обекти. Значи може да се направи този ход. Добре. Ама тези, които живеят в парк, трябва да знаят, че живеят в парк и да се съобразяват с статута му на парк. Да, ние отиваме и паркираме, уважаеми господине, ние отиваме и паркираме на собствените си паркови места. Хайде да не се връщате назад, дайте да видим. От днес нататък в градация, с настъпването на пролетта и на лятото, как да се регламентира този въпрос? Значи искам да кажа, че това, което се доставя тогава... Оставете го по-разумно, да не изтекне. Но искам да кажа, че Аз от тук нататък да се направят контактни срещи. Ваши представители, на полицията и Варна Тиша. Преди 2 дни имахме такава среща с хората, които се обхващат лева страна. Нова обстановка е създадена. Вие правилно искате да се срещнете с хора, които ще вземат решението. Директор на полицията, трябва да се уведомят централни органи. Тая държавна собственост. Има ли възможност тази част от аудиторията, която вие представлявате, другата част от аудиторията, която имат свои представители, общинска администрация и полицията, да седнете, това да изгладите този въпрос по един начин и пак ще се съберем, като благодаря, че Господин Орданов, може да кажа, че извинявам се. 1, 2, 3. Аз пък. Тама. Може ли си включите микрофона? Той е включен обаче. Стефан разбере първо, въобще такова нещо не може да ми е трудно. Ние търсим, няма решението, вижте каквото решение да вземат, виждате как опозиционните точки се появяват, т.е. на несъгласие на противоречие. Идеята ми беше, ако на този състав може да се намери един приемлив вариант, аз ще го облека в съответната констативна форма, а при изпълнението на това нещо, разбира се, че участва полицията, но не като решаващ орган, а като контролиращ. Забравете ли всички заповеди в този момент? Не отпадат, даже не мога да ги възпроизведа сега по памет. Начинът, по който функционираха, ние нас не удовлетворяваше, както се бяхме... Вместо да се изреждате по отделно време, по лично време, и които да протестират, и другите да протестират, има ли възможност да седнете заедно, да се намери общо такова?
Това ми е въпрос. Значи ние искаме нашето становище е такова. Да имаме достъп до нашите си паркинги на търговски обекти и жилищни сгради. Има ли възможност, ще се възползвате ли от тази възможност? Утре в 11 тази зала да бъде на вашето разположение. Разбира се, вземете карта материал, вземете законови разпоредби. Седнете, господин Кръстев, вашите представители. Излъчете представители. Вие. Той човек ви предполагам, ако му бъде разпределено в него, защото той може да ще го седнете и да намерим един вариант. Хубаво било да намерим един вариант, който би казал да намали напрежението. Съгласни сте ли? Само да кажем. Значи ние много добре комуникирахме с полицията. Гледаме да решим тези проблеми, да не спират коли в тревните площи и да не нарушават пътищата в местно Салтанат. Дойде полицията, замери колко автомобила може да поеме определен обект и само толкова автомобила ние дадахме пропуски на полицията. Ние също сме абсолютно против да се спират в тревните площи. Бяхме го решили този проблем. Но от 1 ноември влезе жесток контрол, където не ни разрешава даже ние да влизаме. Ние не можем да се заредим, Извинявайте, аз ви слушах, ако обичате. Искахме да решим да не се дразнат майки с родителите за колите, където минават. Прибираме ги в наши паркинги, където сме си ги изградили, където е имало паркинг там. Дадахме на полицията пропуски. Хората много добре се действаха с нас, имаше много добър контрол, и ние уведомявахме самите, ние уведомявахме полицията. Когато някой наруши тревните площи да влезе, викаха хората пак и дигаха колите. Докато се реши кардинално този проблем, просто ние искаме да имаме достъп на нашите клиенти до обекти, колкото да запълнят самия паркинг. Не повече. Ние сме изградили много... Мисля, че много разумно решение. Веднага съм готов да реагирам на вашата позиция, за да се коригират административните, казвам, моменти, ако намериш никога. Колко места беше? Съгласни? Мисля, че около 30 места. Днес ще затвържите. Няма да влиза. Това са въпроси. Ние самите да влезем. Вчера хората са путали казваме бутилки, не пускат доставчиците 8,5. Казвам бутилка, че трябва да голям бутъл, за да може да отиде да заряди. Схвърляме сме сума, че продукти сме изхвърли. Вече има затворен ресторант Делфинари. Селостопол, нали сега цялата тая рама се обходи в града, покрай администрацията и така се занимаваме с тези неща. Стилово, има хора, които имат бизнес, имат места, имат данъци да плащат, имат кредити да плащат. Ще има ли възможност да и ще ги смачкат на пълно? Това е. Това е. Точно това. Като ти каже прокуратурата, че нарушаваш нормативните разпоредби, какво остава? Както виждате, не търся помощ. Напротив, представете се обратно. Още по-злочество сте към за мен обседността, празник ще бъде някой. Както и да оставете, това не се интересувате. Можете ли да среднете и да очертаете основни положения, въз основа на които да сложа подписа си. И да има някакво спокойствие, търпимо за твърдение. Това е идея. Референдум. Как глупости? Важно, че си кажа думата. Вашето мнение е именно. За мен остава съществения проблем да достигнат хората до въпросните паркинги, за какъвто и обект за референдум. Да не е частна собственост. Те минават по алеи с колите си. И ако ще съгласим, стигнем до някакъв консенсус, да се изградят временни паркинги, до изграждането на постоянни, ще бъде нашето предложение, ще намерите по-удачен вариант, няма значение в случая. Но това може да е само временно решение, защото това е парк и не би следвало каквито и да било автомобили, освен колите с специален режим на движение, да се придвижват по
по алеи. Така че това би било само временно решение. Аз съм наясно. Не, аз го казвам за всички. Аз съм наясно. И искам да наблегна на този, че това би било временно решение. Сега, нека, когато се очертават параметрите на един проблем, особено като този, към който всички са чувствителни, той да се дава в неговото точно измерение. Защото алеите, като се каже, майките с количките и децата са под опасност, човек остава впечатление за един габарит на проблема. На много места, в много голяма част от морската градина, сигурността на хората е решена по начин, по който да говорим. Нямаме за цел да отидем и да казваме, но да установим онзи режим на достъп и от тези места, където обстоятелствата и разумът на това. От наша страна предложението ми е, добре, последно изказване тогава и предложението ми е, вие искате да кажете. От наша страна ние нямаме къде да отстъпваме на Заря. Ние си имаме собствени паркове на собствена земя. Господин да пишете вие и директор се предложението за... Аз знам къде се намират тези спортовите от 90 години с нивата 16 на там. Предложението ни е само за зимния закон до 31 марта, понеже нещата, когато излязат от Морска медицинска, те дишат. И заради тази ситуация те ще дишат, не е вътре, че се разболяват. Когато ние всички апелираме към здравето на децата на спортуващите, точно до 31 марта е нашата молба да бъде разрешено влизането на спортуващи на тези спортовете в Черно море и от 31 да се преминават този график, както страната ще. 31 е предложението. 31 Тогава не е натоварена на градината, студен е, няма майки, няма толкова деца в някакъв топъл ден, ще бъдат някакъв. Сега. Ето и подпис на децата. Когато нямаше автомобили и децата ще трябваше да добрят с автобуси и печават същото, тогава как се прибираха? Ще обясните ли? Едно време е първо как се изподилнават, на 90 години масени. Децата имаха възможност. Отидете на село, сейте картофи. Порталите в момента не дава възможност, защото знаете колко стреля България. Ето, и бяха халени. Директор на полицията и с което приключваме дискусията, за да се насочим към някакви решения, най-малко организационни. Следвайте. Казвам се Тодор Иванов, съм директор на областната дирекция на МВР. Не съм недостатъчно силен, така че искам да кажа само две изречения. Функция на обществения ред, на базата на който той се базира и чиято основа седи, това са нормативните актове и разпоредби на местната власт. Полицията до момента и за бъдеще, запомнете го това, ще изпълнява задълженията си по спазването на обществения ред, разписан в нормативните актове местни и централни в закона. В тази заповед, която е последна, има посочени параметри. Никой от полицейските служители не е нарушил тези параметри. За да има това, което всички днес искаме, тази заповед трябва да се промени. И ако в предложението на господин Йорданов се приеме, ние ще спазваме това, което бъде разписано в съответния нормативен акт. Тоест, съответно административна заповед на местния градоначалник. Имайте предвид, че полицейските служители са изпълнявали стриктно това, което е разпоредено и няма нищо лично в тяхната дейност, включително и от 1 ноември, както до сега беше посочено. Имайте предвид, че няма да допусна нарушение каквото и да било на обществения ред, от когото и да било. Аз също съм гражданин на този град. Не ми е безразлично дали влизат автомобили в Морска градина или не, но в същото време те трябва да се съобразяваме с законите. Това е истината. Обществен ред ще има и ще го спазваме така, както е разписано в законите и в съответните нормативни актове, разписани в местната администрация. Сега предлагам да пристъпим към едно опит за обобщаване на резултатите от срещата.
Като точка първа предлагам, и тук са моите колеги, които трябва да чуят, главният архитект Теодора Трезакова, Стойчо Бакалов, но Стойчо Бакалов ще бъде в другата точка. Веднага действия по изграждането на паркоместа, там където говорихме. Нашия, вашия паркинг, плюс предложението на Варна Диша да се възстанови бус стоянката в квартал Чайка. Съгласни сте с това решение? Можем да го превеждаме. С тази добавка, което ще бъде изписано, като му дойде момента, в смисъл да го формулираме по същия начин, с това ограничение във времето. Господин Поп, пишете ми в оперативните списъка паркоместата в морската категория. Това е достатъчно да ме подсети да следя всяка седмица развитието на нещата. И без да се увреждат най-музейните. Това начин, дали това ще бъде шестогради, да има възможност върху тревата да диши и така, това се разбира. Как сте го направили на Дворец на културата и спорта? Така. Второ. Приемате ли да се съберете? В рамките на тази седмица. И колкото време е необходимо, но не повече на седмица. Днес, нататък, още днес, ако искате на ваше разположение залата, да се започнат тези разговори на база на карта на като се ситуират и вие, като се опитате да получите разбиране за разума, логиката и режима най-важно. Да не бъде хаотично. Да не бъде всеки, който пожелае. По всяко време. Конкретно за нуждата на вашия цел. Също на вашия чести. Така, на вашия ресторант. На вашия ресторант. Да, съгласно. С вашите предложения, начина на допускане на излизане, което вече като го влечем в съответната форма, ще опитваме да го спазваме с помощта на полицията да се контролира, да се и ние ще Значи седми ден, вече ние свързваме продукти. Не може да плащаме на работниците. Какво се случва? Защо това нещо да сте? Няма, свърли продукти, свърли. Работници не ни е влязат. Аз вече... Чакайте, какво се промени от първи към днешна дата? Никой не пуска. Нито клиенти. Колите на снабдяването не може да караме регламент. Кой не пуска? Никой не пуска. Нека да кажа. Така, имаме заповед на зареждането от 4 часа сутрин. Когато време 9. Коригирайте го. Дайте сега да се разберем, няма да чакаме. Пише във вашата заповед. А там и беше отразено нашата позиция да партия. Миналата седмица, той читаем законта, която подписат миналата седмица. С това нещо в един момент махаме бариерата долу, защото няма вече сезон. Точно така. Ние нямаме вече сезон. Ние също нямаме сезон. Един път да намерим обща тема. И вие и ние нямаме сезон. Добре. Само с това няма да стане ясно. Искам да кажа и другата заповед. Само се обърнат нещата. Я ми кажете как се решава да се изтъгават на хора. 9 часа сутринта е съвсем разумно. Абсолютно. Борсите не работят толкова 7 до 7 часа. 7 до 6 клиента е най-разумно. Колеги, не е допустимо да спазват. Как пазарът, статута на морските трябва да се уясни. Какви пазарът? 62. Как ще е ясен? Зачуска да родони са. това е гледано. Всеки си има интерес. Да влизаш в предизборна ситуация. Интересни са те са под плаж. Българския събрана без дами по 20 лева. Под плаж. Достатъчно. Как ще излезем от ситуацията за зареждане? Кажете час. Тук всички, защото аз сега да кажа 9. Едите ще. Идвайте заедно. Идвайте заедно. Винаги идвайте заедно. Има интерес вече да се заедно се изчистват нещата да се изглаждат. Часове кажете. Един и други. То никой не пуска. Мен не мога, защото няма да се регистрация.
За да бъде нормално, трябва да има точен час. Още днес нека Нашите опоненти, за съжаление, не хранят работещите места, не хранят себе си. Докато се решат всички други проблеми с пак. Предлагам първо да спрем приемате ли да седнете, да разговаряте и да се срещнете? Когато имате готовност, веднага. Петък само ще бъде на голяма инвестиционна среща в София. От понеделника нататък всеки момент, когато след да сядаме и намираме новите оператори. Господин Йорданов, Жижето ваше не се е много Ако кажете, първо приемате ли? Приемате ли и кога почвате? Още днеска. Сега да нарадим. Искате ли обещение, където и помощ от администрацията за събрание? Веднага може да почнем. Среща можем да започнем. Излъчваме двама представители от нашата страна. Ние са в момента двама представители и могат спокойно да коментират. Аз мисля, че предложението, което ще направя в момента, би могло да устроя всички страни на тази маса. Ако се фиксира до събирането и всъщност решаването конкретно на проблема, говоря пак за временно решение, защото в момента наистина има проблем с набляването на тези обекти. А докато се съберем и седнем отново на една маса да се разберем, няма да могат да се зареждат. Затова аз предлагам до решаването конкретно на поставения проблем да фиксираме един час от 7 вечерта до 9 сутринта да се извършва зареждането на въпросните обекти, за да може да не се спира наистина тяхната дейност. А когато се установят и се доближат допираните точки конкретно, тогава вече да се фиксира. Клиентите ви казват. Това е невъзможно. Това, че за работа е Ей, че паркирате за морската, нещо да отпише. Обичайно живущи няма. Сега мисля, че вече същество, ако изобщо ще седите да разговаряте. Точно от друга страна решение. Те не го интересува. Полицията трябва да има възможност да се Значи, ние нямаме касателно. Значи ние като подаватели искаме решение от администрацията. Ние искаме да се спазва закона. Законът е ясен. Теоретно също. Временното решение Киро се прехвърля отговорност. Именно. В момента това е прехвърляне на отговорност. Ние не можем да носим отговорност за едно такова решение. Това решение трябва да се вземе от органите на местното самоуправление и местната администрация. Точно. Значи ви не искате диалог с нас? Не става. За какво да имаме диалог с вас? Вие по някакъв начин си развивате бизнес в морската. Окей, ние искаме да се спазва закона и статута на парка. Аз искате служители да ви дам да ви получите заплатите. Аз ако се направя автосервис от морската градина и се жалвам после, че не мога да си храня работниците, защото не ви разрешават работа. Ако аз се прехранвам с
продаване на дрога, за да протестирам. Ако дядо ви имал имот в местност Салтанат преди 110 години, ами живеете си в него. Вие сега щяхте да се откажете от него? Не, аз нямам нищо против, казвам, че там трябва да се спазва статута на партията. Живейте там, окей, спазвайте статута на партията. Също с статута. Може да има само ако говорим за временни решения, е ясно, че Това е целта. Той не е ли казал за мен? Никак много. Загуби. 27 работни места вече са затворени. И да му ги правят там да ги плащат за тези хора. Допускаме за бъдещия документ, това не може да бъде осъществено. Трябва да има временно решение. За бъдещия полив в парка, освен специален режим, отношение няма да се случи. Защото ако ние проведем диалог за временно решение, стигнем до консенсус, това ще е много хубаво, обаче след това трябва да има момент, в който полите просто да спрат да влизат. И паркингите да са изградени, това да не е след 10, 15, 20 години. Заедно с Белен ще Значи, искам да кажа, че всяка една дейност има своя специфика и най-малкото неизпълнение на тази специфика води до лоши резултати. И така или иначе сме изправени почти на ръба. И всяко едно препятствие почти сме на път да затваряме. Така че... За сведение на всички присъстващи, аз ще кажа, че ресторанта, който ми знаем в Милко на Айрова, той вече затвори и 18 човека са на борста вече. 18 човека... Молко, вие имате средства, планете ги ти 18 човека. 18 семейства, дайте им пари. Именно. Това пъти моите ще заминавам, ще я дам на тебе. Ще я дам. Инвестирай ги там, ви си инвестирай. Това е моят дядо. Аз съм израсъл там. Ама Гърчука не е ясно за бизнес, що не го разберете? Знаете ли в моя нотара някой? Къща заведение от 38 година. Какво заведение? Значи, нашето място вече има ресторан. Какво да правим? Направете, че Марешки кой иска с хеликоптера да се качне там. Марешки са 20 хеликоптера. Ще разрешим с хеликоптера да кацаме. Буха от тебе са визитирани разрешават. Аз идвам ли скача? Ние ще направим един опит, наистина да им обясним, защото е по-дълъг разговора, че нашата дейност също има някаква специфика и вече след това да се съберем, но не, понеже, примерно аз имам утре коктейл, други колеги имат някакви ангажименти. Нека да направим това. Добре, сега. Попитайте, направете опит за диалог. В понеделник, като си се сложим сега часа, 4 часа се съберем. Ако влезе това решение... За времето за еди какво ще прави? Ако сме готови по-рано, няма проблем. Само в петък не мога да бъда на тази среща. Човек имал работа, разбираш ли? Правите диалога, не го обовете повече в това. Колко ще си хора. Ако не се постигне, споделени и ще вземе работа, ще изпълня. Господин Йорданов, значи не искаме диалог с господата от Варна Тишев. Те имали много работа. И някой трябва да кажа какво да кажат. Да, става дума да не искат да водят диалог с нас. Ние вече сме на стената. Те не искат да водят диалог с нас. Веднага може да седим да говорим, ако обичате, госпожа. Току-що ви казах, че можем да проведем диалог, ако уточним, че това става въпрос за временно решение и тенденцията... Да, ние също искаме временно решение. Аз чакам потвърждение. Искате ли да ни спрати моите служители да им плащате заплатата?
Аз нямам работа да плащам заплатата на вашата служба. Ама сега ти си безотговорен човек. Не, напротив, отговорен човек съм, защото искам в парка, единствения парк на града и да не се влиза. И е безотговорно. Нямаш работа там. Разговаряте ли и от вас очаква да ви кажа след. Готови сме, разговаряте, не се разбрахме, разговаряте с Но това не е апартамент, това е за всички. Това трябва да се цяла Варна е парка. Ще разговаряте ли? Моля? Понеделник е най-крайният трудно, който трябва да се разберем, а за втори ще да се ще медии.